Здравейте, приятели! Днес ще ви науча как да направите баланс на гърди или стойка на гърди. Както сте видяли от тъмнейла, тя изглежда по ето този начин. Аз избирам ето този вариант, по-лесен да отида в нея. Той има няколко варианта. Ето така изглежда тя. Чакайте. И така. Хайде да почваме. Първо, малко ще разгънем кръста, защото трябва да имате много гъвкав гръб, за да я направите. И ще ви покажа едни от най-добрите упражнения, с които можете да достигнете в нея. И малко е трудно да се диша и в нея, обаче. Така. Първото, задържаме мост за около 15 секунди. И така. Ето така. Мост. Хайде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Така. Сега почиваме. И ще ви кажа кога отново да направите мост. Направете отново мост. Но този път опитайте се да направите ето от тази полза мост. Ето така се прави той. Усукващте се на една или на друга страна. Ето така. Но отидете на лактите си. Още по-дълбоко стреч да усетите. Ето така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дишате. И сега ще отидем в детска поза. Ето така. С вашите бедра вдигнати. Обаче ето така. Да усещате по-дълбок стречи в гърба и в ръцете. Вие така ги изпълнете. Аз ще ви кажа кога да спрете. Тук се усеща в рамената. Добре, спрете. Сега ще направим сил стреч. Тюлен. Стречът на тюленете. Добре. За тези начинаещите можете ето така на лакти да бъдете напредналите ето така. Тези упражнения са за всеки. Ето така. Задържате я. Можете ето така, изберете си вариация, която ви е най-лесно, разбира се. Мене ето така. Добре, достатъчно. Сега
Направете отново ето така. Детска полза, но този път ето така нормалната. Тя е много полезна. Тази поза е много полезна за много неща. Ето така. Добре. Сега следващото нещо, което ще направим е полза купа. Тя също е ефективна. Много за гъвкавост на кръста. Ето така. Да си хванете ето така. Краката просто. Глезените. И да ги изпънете. Ето така. Кошничка, както искате. Наричайте. Така я задръжте за 10 секунди. Тя е подобно на миналото. Тези, които са много напреднали, обаче могат да хванат така и още повече да отидат назад. Така. 3, 2, 1, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Починете си. Добре. Следващото е летници. Опитайте да си ритате с краката главата. Ето така. Застанете на лакти. Ето така. Правим 20 удрания. Ето така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Така опитайте сега така. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре. Беше забавно. Следващото ще бъде и последно за днес. И ще разпуснем после с едно упражнение. Така. Отидете си на колената. И сега ще направим мост на колена. За начинаещите просто правите ето така. Камила, полза камила. Ето така за начинаещите. Но ако не усещате в нея нищо като мен, аз не усещам нищо в тази полза, направете ето така. Ето този мост. Но ако сте много напреднали, опитайте се ето тук да си сареви ръцете така. Чакай. Добре. Айде. Айде. Започваме. Опа. Така. Айде. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, сложно е, знам. Така. И сега ще разпуснем малко. И ще започнем да правим стойката на гърди. Това беше подготовката за нея. Ако са ви трудни, можете да ми гледате и предишните видеа с гъвкавост на кръста. Така е така. С стоящ пайк. Хайде. За 20 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Така. Сега. За да влезете в стойката на гърди, първо трябва да научите ето това търкаляне, което се прави ето така, стоите. Ето така. След което леко колкото са ви по-разкрачени краката и колко сте по-назад, така по-бързо, повече сила можете да имате да се претърколите. Ето това търкаляне трябва да научите първо, за да можете да влезете в нея, самата стойка. Ето така. Ето това търкаляне стоите така и ето така. Ето така се прави. Научете го първо това търкаляне, защото за да влезете ви трябва то. Ето така. То ви е нужно за тази цел. За да влезете. Или има още варианти. Първата е ето така, от Seal Stretch. И ето така, която на мен ми е трудна. На английски тази стойка е стойка на Chin Stand, Chest Stand. Стойка на гърди или брада. Ето така стоите. Ръцете са ви ето така. И ето така. Не я намирам за лесно. Хората, които имат повече сила, могат това да използват. Ох, има много неща. Следващото е ето така. Ето така. Която намирам за трудно и аз. Това е с сила, ако имате. Но ако нямате сила като мен, можете да правите някои упражнения, като за здрава сърцевина. Ето така. На лакти планк. И то ще помогне. Така. И другият начин, последен, който аз го намирам за най-лесен, е ето така. Ето така. Стоите на гърдите. Правите се едно детска поза и се изриквате обаче с единия крак. Ето така. По този начин. И ще направите баланс на гърди или брада. И така. За начинаещите, които им е трудно, могат ето така, на които им е по-трудно, ето така могат да направят. Да отидат в стойка на брада с помощта на стена. Ще стане ето така. Отивате до стена. Ето така. Ръцете така винаги трябва да са. Нещо, което не може да не правите в тази стойка, е да си слагате главата ето така. Много ще ви заболи врата така. Можете ръцете, ако искате и така да ги сложите, но в това ще попречи на баланса. Ще попречи на баланса и нали ще паднете и назад и напред. Ако тръгвате да падате напред, трябва много да сте се подготвили, защото трябва много гъвкав гръб. Демонстрирам как можете да влезете с помощта на стена. Заставате до стена, все ще намерите една празна
Да, няма нищо на нея. И ето така. Се покатервате и се изритвате. Ето така. Мен не знам, що на стена ми е по-трудно да го направим, че като сме така не. Добре, и така, като сте направили с стена вече, можете на стена да пробвате ето тази вариация, която е за по-напреднали. Различни вариации има. Ето така е от едните. Ето така. Така. Но трудно е да се диша. И така. Има и друг начин с търкалянето. И то е най-добрият за мен, обаче аз не мога така да го направя с търкалянето. Ето така. По този начин. И да, той е по-така и няма да се страхувате от падане напред. Нали? Ето така. Стоите е така и се търкалят. Ето така. По този начин. И така. Има и друг начин да влезете в нея, тя е с помощта на мост. Ако нямате сила да се изритате по този начин, може с помощта на мост. Или, както ви казах, ето така. Изпъвате един крак и го ритате. Така. И нали си задържате стойката. Сега имам малко време и затова бързам така. И това е добро нещо, нали? Или от моста е така. Правите мост и се доближавате колкото можете до краката. Ако ви боли кръста, между другото, може да ми видите, нали, йогата за кръст. Това така казвам. Защото много хора се пренатоварват, то не трябва. Ето така и ето така. Могат да влязат. Добро упражнение за отпускане. Ето това, охлюв. Много добро упражнение. И така. За тези, които ги е страх да не паднат напред и да не се наранят случайно кръста, можете да я опитате така на стена. Ето така. По този начин. Ето така. И после, разбира се, почивате с тази поза детската. И скоро или късно ще си я имате вече. И така. И трябва да бъдете редовни, разбира се, да не се отказвате. И така. И ще можете да направите баланс на гърди. И така, надявам се да ви е харесало видеото. Можете да се абонирате за канала, да оставите лайки. Ще се видим другия петък или някой ден през седмицата. Може, аз вече си качвам и през седмицата.
И така. Беше ми много приятно и чао!